Здраве, там отпред вече? Да, видях. Снимай там отпред, където слезе лев, защото те го сложиха там след наградени. Искаш ли да се попадне? Добър вечер, уважаеми гости. Моля да заемете местата си и да изключите звука на мобилните си устройства. Good evening, dear guests. May I ask you to take your seats and turn your mobile devices off. Уважаеми господин Румен Радев, новоизбран за президент на Република България. Уважаеми народни представители, министри, ваши превъзходителства, предприемачи, членове на Българската търговско-промишлена палата, госпожи и господа. Днес, по традиция, за 23-ти път Българската търговско-промишлена палата ще раздаде годишни награди за постижения на фирми и партньори, работили за развитието на бизнеса в България. Палатата работи за отстояване интересите на българския бизнес. Подкрепяме, защитаваме и насърчаваме интересите на фирмите да осъществят своите бизнес намерения както в страната, така и в чужбина. Dear Mr. President-elect Rumen Radev, parliamentary deputies, ministers, your excellencies, entrepreneurs, members of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, ladies and gentlemen, according to established tradition, today, for the 23rd time, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry will hand out its annual awards for achievement to companies and partners who worked for Bulgarian business development. The Chamber defends the interests of Bulgarian business. It backs, defends and promotes the interests of companies to implement their business intention both inland and abroad. От 1998 година Българската търговско-промишлена палата събира и обработва финансови отчети на фирми. Класирането е извършено с данни от счетоводни отчети за 2015 година на над 6000 фирми, които произвеждат 85% от брутния вътрешен продукт на страната за 2016 година. Както винаги до сега, класацията е отворена за всички компании,
независимо дали са членове на палатата и е на основата на обективни показатели. Since 1998, the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry has gathered and processed corporate financial accounts. It ranks the data using data from financial accounts for 2016 of over 6,000 businesses responsible for manufacturing over 85% of the Bulgarian gross domestic product for 2016. As always before, today's ranking is open to all companies, regardless of whether they are members of the Chamber, and rests upon objective indicators. Изготвили сме и електронна класация Топ 1500+, която се намира на страницата на палатата, като чрез нея предоставяме възможност на неучаствалите досега фирми да въведат информация от счетоводните си отчети и да проверят своите позиции в българската икономика. We've also prepared the electronic ranking, Top 1500+, which is published on the Chamber's website and offers the opportunity to companies who have not participated so far to introduce their accounting data and check their position in the Bulgarian economy. BTPP продължава и усъвършенства издаването на удостоверение сертификат на класираните компании, което е обективна оценка за дейността им като част от водещите 1500 компании в България. Радваме се, че можем да отчетем една по-успешна от предишната година за фирмите. Изразяваме признание към всички намерили място в класацията за мотивиращия им пример и приноса им в развитието на българската икономика. The BCCI continues and improves certification of ranked companies, which is an objective assessment of their business as part of Bulgaria's top 1,500 companies. We're happy that the past year's indicators indicate greater success than the prior year. We are grateful to everyone who found their place in the ranking for their motivational example and their contribution to the development of the national economy. Специална благодарност изказваме към учениците и преподавателите на Националната търговско-банкова гимназия и на Националната финансово-стопанска гимназия за участието им в подготовката на данните. We direct special thanks to the National High School of Commerce and Banking students and teachers, and also to the students and teachers of the National Gymnasium of Finance and Economics for their help in the preparation of data. Тази вечер ще наградим и тези, които най-активно ни съдействаха през годината да осъществяваме мисията си. Да подкрепяме бизнеса, а именно регионална палата и браншова организация, посланник и чуждестранен търговски представител, медиа и журналист. This evening we shall also award those who most actively cooperated with us over the year in our mission of supporting business, namely a regional chamber of commerce and industry, a trades organization, an ambassador and foreign commercial representatives, a medium and a journalist. Уважаеми гости, позволете ми да дам думата на господин Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата, за кратко приветствие и откриване на церемонията по награждаването. Dear guests, allow me now to give the floor to Mr. Cvetan Simeonov, Chair of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, for a brief speech and to open the ceremony of awards. Добър вечер на всички. Уважаеми господин Радев, новоизбран президент на Република България, уважаеми министри, заместник министри, Ваше превъзходителство,
уважаеми представители на българския бизнес, наши партньори. И през тази година работата на палатата беше подчинена главно и основно на интересите на членовете, на техните виждания по принципите за развитие на българската икономика, откликвайки на най-неотложните нужди. Формулирахме съответните предложения и ги защитавахме пред държавните институции и обществото. Dear Mr. President-elect of the Republic of Bulgaria, Mr. Rumen Radev, dear parliamentary deputies, dear Your Excellencies, ladies and gentlemen, over the past year, the work of our chamber was subjected to the interests of its membership, of their views on the principles of development of the Bulgarian economy. We answered their most urgent needs, formulated relevant proposals, and defended those proposals before national authorities and the public. Равносметката е десетки хиляди издадени документи, стотици консултации, бизнес форуми, делегации, семинари, конференции, нови европейски проекти. Благодарение на упоритостта на БТПП, най-после Закона за предучилищното и училищното образование беше включено обучение от предприемачество още от първите класове на училището. The result is tens of thousands of documents issued, hundreds of consultations, business fora, delegations, seminars, conferences, new European projects. Thanks to the insistence of the BCCI, at last, the Preschool and School Education Act included the subject of entrepreneurship, which will be taught from the earliest grades. Засадихме едно малко дръвче, чието плодове се надяваме за бъдеще следващите поколения да берат. We planted thus a very small tree whose fruits we trust future generations will reap. Важно постижение е и признаването на БТПП за национално представителна организация. Огромна благодарност изказваме от тази трибуна на всички фирми и сдружения, които ни се довериха да ги представляваме в тристранния диалог за нов 4-годишен мандат. За тях ние ще продължим да бъдем организацията с най-разнообразните и качествени услуги по цялата верига на стопанската дейност. An important achievement was for the BCCI to attain recognition as a nationally representative employer organization. We are enormously grateful to all companies and associations who trusted us to represent them in the tripartite dialogue for another 4 years. On their behalf, we shall continue to be the organization with the most diverse and high-quality services down the entire chain of trading. Успешно премина и прехвърлянето на дейността на организацията по штрих-кодиране GS1 България в отделно дружество, съгласно изискванията на глобалната организация GS1, за което получихме тяхното пълно одобрение. Комплимент за нас тази година беше домакинството на срещата на европейските организации на GS1. Повече от 320 участника от над 40 страни бяха тук в тази зала преди 2 месеца. Also, during the past year, we successfully incorporated the Barcode Association GS1 Bulgaria as an independent company according to the requirements of the global GS1 organization with their full approval. It was a compliment for us to host this year's meeting of the European GS1 organization. This hall witnessed more than 320 delegates from 40 countries gathering. Като голямо постижение трябва да отбележим и официалното акредитиране на Българска търговско-промишлена палата от Международната търговска камара Париж
за издаването на електронни сертификати и други външно-търговски документи. Забележете, в групата на първата дозина палати в целия свят. A great achievement of the last year was the official accreditation for the BCCI by the International Chamber of Trade in Paris for issuing electronic certificates and other foreign trade documents. Notably, we are in the group of the first dozen chambers in the world so accredited. Продължихме настойчивата работа с чуждестранните посолства у нас и нашите зад граница за икономизирането на тяхната дейност в полза на двустранните и многостранните икономически отношения. We continued working intensively with foreign embassies accredited to Bulgaria and Bulgarian accredited abroad to direct their work in favor of bilateral and multilateral economic cooperation. Уважаеми представители на бизнеса, искам отново да напомня, да декларирам, че ние имаме капацитета да бъдем ваш надежден партньор и в условията на несигурност, глобални предизвикателства и турбулентни процеси на Балканите. Ще бъдем отговорни към националния интерес и ще прокарваме нови пътища с нашите партньори на Балканите, Югоизточна Европа и света. Dear entrepreneurs, we would like to state clearly that we have the capacity to be a reliable partner in conditions of insecurity, global challenges and turbulence in the Balkans. We shall be responsible to our national interest and we shall open new routes for our partnerships in the Balkans, across Southeastern Europe and worldwide. Нека заедно да работим за една по-богата, развита и просперираща България. Желая на вас, на екипите на вашите компании, на вашите семейства, здраве и благоденствие през новата 2017 година. Let's work together for a wealthier, more developed and prosperous Bulgaria. I wish you, your company's teams and your families much good health and good fortune. BTPP получи многобройни поздравления от свои партньори, които поради натоварената си програма не са в състояние да присъстват на събитието тази вечер. Поздравленията ще бъдат публикувани по-късно на сайта на палатата. The BCCI has received numerous congratulations from its partners, many of whom are unable to be with us tonight. The congratulations will be published on the BCCI website. Уважаеми господин президент, отново искам да ви благодаря за честа, която ни оказахте, да присъствате на днешната церемония и ще си позволя да ви поканя за кратко приветствие към всички участници. Уважаеми дами и господа, министри и заместник-министри, ваши превъзходителства, уважаеми представители на българския бизнес, уважаеми господин Симеонов, уважаеми членове на Българската търговско-промишлена палата, дами и господа, за мен е привилегия да бъда тази вечер сред вас. Dear Ministers and Deputy Ministers, Your Excellencies, dear entrepreneurs, dear Mr. Semyonov, members of the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, it's a pleasure for me to be among you tonight. Като българин се чувствам горд, че има такава организация като Българската търговско-промишлена палата и фирми, наистина почтени, проспериращи български фирми, които заедно създават една по-добра икономическа обстановка в страната. As a Bulgarian, I'm proud of an organization such as the BCCI, and I'm proud of its membership of decent, entrepreneuring companies which together are working together to create a more successful and prosperous Bulgaria. Българската търговско-промишлена палата,
като най-стара и една от най-големите работодателски организации, за 23-ти пореден път доказва, че подкрепя и насърчава предприемачеството и деловите среди в България. The BCCI, as the oldest and one of the largest employer organizations in Bulgaria, for the 23rd time proves that it supports excellence in entrepreneurship. Имах възможността по време на моята предизборна кампания да се срещна с управителния съвет на палатата. I had the opportunity during the election campaign to meet the BCCI board И да се запозная в детайли с проблемите и перспективите за развитие на българския бизнес. and to learn in detail of the challenges and prospects before Bulgarian business. Помня, разбира се, и ангажиментите, които поех, че не само ще работя за формулиране на стратегическите цели за развитие на страната, I also, of course, remember the commitments I assumed that I will work to develop the strategic aims of the country, но и ще работя като президент така, че да има по-голяма чуваемост на предложенията, идващи от българския бизнес. and that I shall work as a president to give a greater and louder voice to the proposals emerging from Bulgarian business. За продължаване на съдебната реформа, за по-малко корупция и за по-благоприятна среда за развитие на българския бизнес. To extend and continue judicial reform, to combat corruption, and to provide a better environment for Bulgarian business. Разбира се, мой приоритет ще бъде и развитието на търговско-икономическите отношения с други държави, Naturally, the development of commercial and business links with other countries will be a centerpiece in my presidential duties. за което ще разчитам и на потенциала на Българската търговско-промишлена палата, In this, I shall also rely on the potential offered by the Bulgarian Chamber of Commerce and Industry, както и на нашите посланици, търговски представители по света. and also those of our ambassadors and commercial representatives worldwide. За мен е чест да участвам в церемонията по награждаване на едни от най-добрите фирми, на най-добрата регионална палата, браншова организация, посланник и търговски представител, медия и журналист. For me, it's a pleasure to participate in the awards ceremony for some of our brightest and best companies, the best regional chamber of commerce and industry, for a trade association, media and journalists. На всички наградени и на всички участващи тази вечер пожелавам здраве и успехи в съвместните усилия за изграждане на по-добра среда за икономическото развитие на България. Благодаря ви. May I wish all the laureates of the awards the very best fortune in their efforts to develop the Bulgarian business environment. Thank you. В категория Топ 100 фирми, класирани по максимална величина на печалбата на 100 лева приходи от продажби през 2015 година, с бронзова статуетка Хермес и грамота, БТПП присъжда на In the top 100 companies ranked by maximum profit per 100 leva income revenue from sales in 2015, the BCCI awards the bronze Hermes statuette to Дамасцена ЕООД със седалище в село Скобелево, община Павел баня. Наградата връчва господин Румен Радев, новоизбраният президент на Република България. the Damascena EOOD company, based in the village of Skobelevo near Pavel Banya. The
The award is handed by General Rumen Radev, President-elect of the Republic of Bulgaria. В категория Топ 100 фирми, извинявайте, кажете няколко думи. Добър вечер на всички. Тук съм за да получа наградата от името на собственикът на Дамасцена, господин Стоян Стоянов. Ние хората от Дамасцена приемаме тази награда като признание за усилията ни да докажем, че именно България е мястото, където сбъдваме нашата мечта, българската. И че българска мечта наистина има. Ние хората от Дамасцена вече 25-та година се трудим, за да докажем, че успехът е въпрос на труд, на кауза и на мечта. Ние вярваме, че Дамасцена не е просто успешна българска фирма, а е философия на бизнес и живот. Философия на отношение към света и към работата. Точно тази философия за пътя към мечтата ни даде. Good evening. I'm here on behalf of the proprietor of Damastena, EOD, Stoyan Stoyanov. We have made much effort to prove that the Bulgarian dream does exist and that we can live it. This is our 25th year of working for a cause and a dream. Our philosophy is that business can be conducted in Bulgaria as successfully as anywhere else. Точно тази философия за пътя към мечтата ни даде смисълът и силите да направим един истински български филм. Филмът Роза Дамасцена, който следващата година ще гледаме по кината. It is this philosophy that gave us the strength and purpose to create a Bulgarian film called Rosa Damascena. It will be screened early next year. Ние от Дамасцена знаем, че наградата идва точно тогава, когато знаеш как да я споделиш с всички. We in Damascena believe that an award is only worth receiving if you can share it with everyone else. Аз лично искам да благодаря на моя баща, който създаде всичко това, който сбъдна своята мечта и ме научи как да вярвам в моята. I'd like to thank for this my father, principally, who taught me that one ought to have a dream and one ought to pursue that dream doggedly. Благодаря ви и хубава вечер на всички. I thank all of you. В категория Топ 100 фирми, класирани по изменението на нетните приходи от продажби 2015-2014 година, бронзова статуетка Хермес и грамота, Българската търговско-промишлена палата присъжда на In the category of top 100 companies ranked by boosting their net profits from sales between 2014 and 2015, the BCCI awards a bronze Hermes statuette to Родопиланд ЕООД със седалище в град Кърджали. Наградата връчва господин Цветан Симеонов, председател на палатата. the Rodopiland EOOD company based in the city of Kyrgyzstan. The award is going to be handed over by BCCI Chair, Mr. Simeonov. На първо място в категория Топ 100 фирми, класирани по максимална величина на печалбата на 100 лева, собствен капитал през 2015 година, с бронзова статуетка Хермес и грамота, отличаваме In the first place, in the category of top 100 companies ranked by maximum profits per 100 leva own equity in 2015, the BCCI awards a bronze Hermes statuette and illuminated address to България Текс АД със седалище в град Казанлък. Наградата връчва заместник-председателят на палатата господин Георги Стоев.
Bulgaria Tex AD Company of Kazanlak. The award is going to be handed over by Deputy Chair, Mr. Georgi Stoev. БТПП награждава с плакет и грамота за първо място в категория 50 фирми, класирани по изменението на печалбата през 2015-2014 година. The BCCI awards a plaquette and an address for top place in the top 50 companies ranked by profit increase between 2014 and 2015 to Porsche Interauto BG ЕООД със седалище в град София. Наградата връчва Тодор Табаков, член на управителния и изпълнителния съвет на БТПП. the Porsche Interauto BG EOD Company of Sofia. The award is going to be handed over by Todor Tabakov, member of the BCCI Managing and Executive Boards. Уважаеми гости, следват наградите в категорията ТОП 10 по 6 фирми с максимални приходи от продажби и печалба за 2015 година в националните райони за планиране. Dear guests, we now have the awards in the top 10 by 6 categories. That's companies with the maximum revenues from sales and maximum profits for 2015 in national planning regions. В тази категория се награждават в Северозападен район за планиране с плакет и грамота. Палатата награждава Месокомбинат Ловеч АД, град Ловеч. Наградата връчва Евгений Евгениев, член на управителния и изпълнителния съвет на БТПП. In the northwestern region, a plaquette with an address to the Mesocombinat Lovech AD Company of Lovech. The award is being handed over by Evgeny Evgeniev, member of the BCCI Managing and Executive Boards. В Североизточен район за планиране с плакет и грамота палатата награждава Агрополихим АД, град Девня, а наградата връчва заместник-министърът на благоустройството госпожа Деница Николова. The northeastern planning region, the laureate for a plaquette and address is Agropolichim AD of the city of Devnya. The award is being handed over by the Deputy Minister of Regional Development. В Северен централен район за планиране с плакет и грамота палатата награждава Идеал Стандарт Видима АД, град Севлиево. Наградата връчва заместник-министърът на икономиката госпожа Даниела Висиева. In the North Central Planning Region, the plaquette and address laureate is Ideal Standard Vidima AD of the city of Sevlievo. The award is being handed over by Daniela Vasieva, Deputy Minister of the Economy. В Западен район за планиране с плакет и грамота БТПП награждава ОМВ България ООД, град София. Наградата връчва Лъчезар Искров, член на управителния съвет на палатата. In the southwestern planning region, the plaquette and address of the BCCI goes to OMV Bulgaria OOD of the city of Sofia. The award is being handed over by Lachazar, Deputy Chair of the BCCI Managing В Югоизточен район за планиране с плакет и грамота палатата награждава Язаки България ЕООД, град Ямбол, а наградата връчва Иван Стоименов, член на управителния и изпълнителния съвет на БТПП. In the southeastern planning region, the plaquette and address goes to Yazaki Bulgaria EOOD Company of Yambol. The award is being handed over by Ivan Stoimenov, member of the BCCI Managing and Executive Boards.
за планиране с плакет и грамота, палатата награждава АСРЛ Медет АД град Панагюрище. In the South Central Planning Region, the plaquette and address is awarded to the ASRL Medet AD Company of the city of Panagyuriste. Наградата трябваше да връчи министърът на труда и социалната политика. Да заповяда. The award will be handed over by Zoranita Rusinova, Minister of Labour and Social Policy. Уважаеми господин Симеонов, уважаеми гости, партньори, за мен е истинско удоволствие за пореден път да присъствам на годишните награди на БТПП, които наистина оценяват работодателите в България. За първ път от 11 години насам България има постоянен темп на спадаща безработица. От 11 години насам ние поддържаме 4 поредни месеца ниво на безработица под средното за Европа 7,7%. И това се... Dear guests, dear Mr. President-elect, it's a pleasure for me to attend the annual BCCI Awards for the 11th year running. We have now succeeded bringing down unemployment in Bulgaria for 4 consecutive months to below average European levels. И това се дължи на вас, работодателите, малки и средния бизнес в България, който се грижи за хората в България, за да имат добри доходи, защото най-добрият просперитет на хората в България и най-високите доходи могат да дойдат от истинска работеща икономика. Само за тази година инвестиции на стойност 600 милиона лева са насочени към българския бизнес за подобряване на условията на труд, за подобряване на инвестициите в знание, квалификация и умения на работниците от Европейския социален фонд по линия на Оперативна програма развитие на човешките ресурси. Желая на всички вас, на всички ваши служители и на семействата им много топли, много весели, много сърдечни и хубави празници и много повече успехи през следващите години. Поздравления и за АСРЛ Медет. Аз винаги с огромно удоволствие връчвам техни награди, защото извън това, че са една от водещите български компании, те са винаги изключително социално отговорни, не само към хората, които работят в предприятията, но и към цялата общественост и към местните власти и наистина заслужават големи отличия. Поздравления! Следват наградите на регионална палата и браншова организация за изключителна активност и подпомагане на бизнеса на ниво регион и сектор, защитаване на интересите на фирмите и осъществяване на успешен диалог с местната и централната власт. We now have the category of Regional Chamber of Commerce and Industry in the BCCI system. And за принос при постигане целите и задачите на БТПП в категория браншова организация за 2016 година, палатата награждава с бронзова статуетка Хермес и грамота for its assistance in attaining BCCI objectives over 2016, the award to a trade organization of a bronze statuette Hermes and an illuminated address goes to Камара на инсталаторите в България. Наградата връчва Лъчезар Искров, член на управителния съвет и изпълнителния съвет на палатата. the Installers Chamber of Bulgaria. The award is being handed over by Lachazar Iskrov, member of the Managing and Executive Boards of the BCCI. Категория регионална В тази жестока конкуренция ние благодарим на най-старата работодателска организация Търговско-промишлената палата. И тъй като ние караме трето десетилетие, ние се явяваме най-старата неправителствена организация и тази наша среща, която е възможна благодарение на участието на нашите членове и когато няма проблеми, никой не се среща за тях, но когато има, всички знаем какво да се обърне. Още един път благодаря за наградата. We feel honoured at a time of fierce competition. We rely on our oldest partner, the
BCCI, which is also Bulgaria's oldest non-governmental organization. В категория Регионално търговско-промишлена палата, камара, в системата на БТПП с бронзова статуетка Хермес и грамота за 2016 година се отличава In the category of Regional Chamber of Commerce and Industry in the BTPP system, we award the Bronze Hermes Statuette and Illuminated Address for 2016 to Търговско-промишлена палата Стара Загора за принос при постигане целите и задачите на БТПП. Наградата връчва Владимир Лампред, член на управителния съвет на БТПП. the Stara Zagora Chamber of Commerce and Industry for its contribution to attaining the BCCI objectives and tasks. The award is being Vladimir Lamprek, member of the Management. Освен това е и председател на Българска търговско-промишлена палата по времето на промените, когато започна. Mr. Lamprek was incidentally the chair of the BCCI at a time when the transition period to market economy began. За тази награда са достойни цялата система от регионални търговски палати, които покриват държавата и нашите стопански организации в цялата страна. This award really goes to all the local chambers of commerce and industry which cover the entire Bulgarian soil. Аз наистина приемам тази награда като оценка първо на развитието на индустриалния бизнес в Стара Загора, въобще на бизнеса в Стара Загора регион. I'm grateful to receive the award on behalf of the entire Stara Zagora industry, and not just the city but the entire region. Но това не би могло да стане без чудесното партньорство на цялата мрежа от търговско-промишлени палати камери в България, за което благодаря на всички колеги, които са достойни за тази награда. We could not award this award without the wonderful support and participation by other chambers of commerce and industry across Bulgaria, so I thank all of them. Наградата ще ни задължи да работим още по-добре за българския бизнес. Благодаря ви. This award will encourage us to work ever harder in the interests of Bulgarian business. We thank you. Предоставям думата на Милена Виденова, управител на КОФАС България. I now give the floor to Milena Videnova, Director of COFAS Bulgaria. Добър вечер, уважаеми господин президент, господин председателю, уважаеми министри, скъпи, малки, големи и средни фирми. Имам честа тази вечер за втора поредна година да връча награда, която е за най-добро, отлично малко и средно предприятие. Това е сертификат, който издаваме съвместно с Българска търговско-промишлена палата и е доказателство как иновацията и традицията могат да допринасят за една по-добра и прозрачна бизнес среда. Класацията е направена въз основа на фирми, които всичките имат по 6 нагоре, т.е. това е клуба на най-добрите. Но разбира се, един е този, който печели. Dear President-elect, ladies and gentlemen, Your Excellencies, I have the honor of presenting a special certificate to a Bulgarian company. За 2016 година БТПП награждава с плакет и грамота LIGNA Gtoup Ltd. For 2016, the BCCI awards plaquettes and an address to LIGNA Group Ltd. Това са две прекрасни дами, които години работят за това мебелния бранш да има постижения и отлични проекти. Геновева и Анелия, поздравявам ви и желая да има все повече такива добри практики в България. Мерси. Special congratulations to two very special ladies, Genoveva and Anelia, for their ideas in developing the furniture business in an imaginative and profitable fashion. Само за много кратко, да не нарушим протокола. Преди 2 часа буквално се връщаме от Берлин с
специално се върнахме за наградата, разбрахме за нея, много сме развълнувани, а там бяхме, защото това беше поредната сделка за обзавеждането на следващия хотел с български мебели. Продължаваме с български мебели да... Very briefly, I would like to thank you for this award, which touches us very deeply. 2 hours ago, we had to return from Berlin unexpectedly because we learned we were receiving the award, and we are coming back from signing yet another deal to equip yet another Berlin hotel with Bulgarian furniture. И тази оценка, разбира се, е за екипа на LIGNA Gtoup, не само за мен и за Анелия, а това да сме в отбора на най-добрите, това е само чест и голяма отговорност за нас. Благодаря ви много и весела Коледа на всички вас. I wish you all a very Merry Christmas and accept this award with honor on behalf of the entire team of LIGNA Group. За заслуги към развитието на дипломатическите отношения между Република България и Република Хърватия и за приноса в постигането на целите на БТПП в категория посланник за 2016 година с бронзова статуетка Хермес и грамота се награждава The bronze Hermes statuette and illuminated address for contributions to developing diplomatic relations between the Republic of Bulgaria and the Republic of Croatia, and for contributions to achieving BCCI objectives. The ambassador for 2016 is Нейно превъзходителство госпожа Льорка Алайбек, извънреден и пълномощен посланник на Република Хърватия в Република България. Наградата връчва господин Цветан Симеонов, председател на палата. Her Excellency Ljerka Alajbeg, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Republic of Croatia to the Republic of Bulgaria. The award is handed over by Mr. Cvetan Simeonov, Chair of the BCCI Managing